Слави, честито, страхотен успех, коментарът първо за мача. Благодаря, благодаря. Нервите бяха много. Поздравям момчета за отличната игра. Постарахме се колкото можахме на този етап. Мисля, че направихме една крачка да постигнем Черноморец там, където е място. Страхотна еуфория тук и от фенове няколко думи за тях. Доста се събраха, пропътуваха разстоянието от Бургас. Да, на тях също благодарим. Направиха атмосферата наистина великолепна, като матч за професионалния футбол, така че голямо благодаря. За две години това мисля, че е най-сериозният ти успех като старши треньор. До къде? Просто така се получиха нещата, че станах старши треньор. Правя всичко ден за ден, така че нямам такива. Време ще покаже. Поне в следващия сезон бъдещето ти свързано ли е с Черноморец? Да, със сигурност, да.